И ето ни една седмица по-късно. Това е Весито. Вече пораснало, момиче. Да. И да, решба, да. Пораснало момиче. Другото момиче се учи. И да, решба. Кой влезе в кутийката му? Кутийката на мама и на баба. Ой, тетенко, ой, тетенко. Ой, бози. Кой? Кой радва се? Опа, опа. Да, решбата. И другите момченце, момиченца, да. Да, решба, да. Ой, глизонко. Ой, глизонко. А ти си голяма глезла, ма. Голяма глезла, момичето, ма. Трябва да приберем купичките. Ето ги и другите деца. Весита. Ой, тетенка. Ой, тя. Ой, тя. Ой, тя. Търси вече играчка само. Оп. А, така. Пиша момичето. Пиша. А уния двете хайдучета само цотата от мама си. Бялото и момченци. Не съм решил как ще, ама май Рошо. Рошло. Рошлото яде много. И е по-голямо от Весито. Макар, че Весито е с една седмица долу-горе, по-голямо от него. И ето го е как скача. Ето, не, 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 не е Рошби, не. Не е Глори. Ела тук, ела. Ела тук. Ела, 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 ела. Ела, цоци, ела, ела. Ела, Вести. Ела, Глори, ела. Ой, цоцката ми тя. Да, Рошби, да. Да. Да, Рошби, да. Няма да таковаш, няма да ги биш момченцата и момченцата. Весто тя само, тя само скача и си играе. И скача кът пиперутка. Кът пиперутка. Ай, ай. Кой папа пръста ми? Кой папа пръста? Ето я, ето я. Пиперутката тя. Ето, и аз се чудя кой са барял. Буцата с султа. А па тя била Весито. Баба Глория. Баба Глория да види. Да. О, Боже, ой, Боже. Ой, Боже. Да, да, да. Идва сега хубава молодуши. Хубава молодуши. А ето ги другите. Адила. Ела, цоцо, ела. Ела. Ой, Боже, глезла. Ой, Боже, глезла. Ела тук малко да те взема, ма. Красавица. Красавицата ми тя. Ой, па. Аха, аха. Ай, ой, Боже, тумбата пълна. Тумбата пълна. Хе-хе. Как няма да е пълна? Те само цоцат. Вижте я. Веси. Веси. А това е Зоя. Не, вече измислях име. Зоя, а другия трябва да е Рошло. Рошло, защото има дълга къдрева козина. И майка му с 300 зора го облиза. Да. И пък тая мадинката, голяма сладорана. Оп, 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 оп. Весито скача. Изгача Весито, ма. Да, ма решпата. Ето е глезлата. Ето ми е глезлата. Глезлата ми тя. А пък тая скокла. Зайко. Ой, тетенко. Тетенко, тетенко, тетенко. Глезличка. Глезличка. Ой, Боже. Аз няма какво да се учу от мъж. Няма какво да се учиш от мене. Да. А. Зоя има зъбки. Зоя има зъбки. Да. Зоя има зъбки. Ой, тетенко. Кой хапи, кой хапи. Кой хапи. Хе-хе-хе-хе. Да, респ, да.
Виси? Ойци. Хи-хи-хи. Зойка? Зойта? Хи-хи-хи. А пък другия рошло се кри отдолу. Да. Той иска само със свейсто да игра. А! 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 Кой стана, ма? Ще се биш ли, ма? А кой ма хапи отзад? Кой ма хапи отзад? Зоя. Манинката ви, Зоичка. Оле, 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 оле. Оле, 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 зъбки, зъбки, зъбки. И зъбки ти те на Зоя. Да, да. Ади, лачко, спре да те виждат и другите хора. Опа! Ой, Боже, ой, Боже. Да, да, да. А, вече не съм ти интересен. Хе-хе. Ай, зайката. Зайката ми тя унинка. Зоя, боя. Зоя, боя, боя, зоя, боя, боя. Да, бежеш, да. Ой, Бози, ой, Бози. Ой, Бози. Глезла. Голяма глезла.